Ние продължаваме наред. Стигнахме до второто послание на апостол Павел към Тимотея. Павел с Божията воля, апостол Исус Христос, за прогласяване обещания живот, който е Христа Исуса, до Тимотей, възлюбленото ми чадо. Благодат, милост, мир да бъде с тебе от Бога Отца и от Христа Исуса, нашия Господ. Благодаря на Бога, на когото служа, като прародителите ми с чиста съвест, като непрестанно те споменава в молитвите си, нощем и денем. Изпомняйки си сълзите ти, копнея да те видя, за да се изпълня с радост, понеже си припомням твоята нелицемерна вяра, която първо я имаше у баба ти Лоида и у майка ти Евникия, а както съм уверен и от тебе. По тази причина ти напомням да разпалваш дарбата от Бога, която имаш чрез полагането на моите ръце, защото Бог ни е дал дух не на страх, а на сила, любов и себевладение. И тъй не се срамувай от свидетелството на нашия Господ, нито от мене, затворника за Него, но участвай в страданията за благовестието по силата, дадена от Бога, който ни е спасил и призовал със свято призвание, не според нашите дела, а според своето намерение и според благодата, дадена ни в Христа Исуса преди всички времена, а сега открита чрез явлението на нашия Спасител Христос Исус, който унищожи смъртта. И осея живот и безсмъртие чрез благовестието, на което аз бях поставен апостол, вестител и учител, за това и така страдам. Но не се срамувам, защото зная в кого съм повярвал и съм уверен, че Той е силен да опази до онзи ден онова, което съм му поверил. Има и за образец здравите думи, които си чул от мене, с вяра и любов в Христа Исуса. Онова добро нещо, което ти е било поверено, опази чрез Святия Дух, който живее в нас. Ти знаеш това, че всички в Азия се отвърнаха от мене, между които са Фигел и Ермоген. Господ да покаже милост към дома на Унисифор, защото той много пъти ме подкрепеше и не се срамуваше от оковите ми. А напротив, когато беше в Рим, старателно ме търси и ме откри. Господ да му даде да намери милост пред Господа в онзи ден. А колко ми помогна в Ефес, ти знаеш твърде добре. Амин. Така може да седете. Това, че сам той пише и казва: Павел, Божията воля, апостол Исус Христос, за прославяне обещане живот, който е в Христа Исуса, до Тимотея. Означава, че това послание е писано от апостол Павел, защото има и такива, които предполагат, че то не е от апостол Павел. Но ние вярваме на тия думи, че още в началото няма защо да се съмняваме. Апостол Павел е бил в Рим, след като пише първото послание и посланието до Тит, той вече е освободен от Рим, но след това отново арестуват. Ето тук ние чуваме, че Онисифор го е търсил и отново го е намерил в затвора.
Добре е, когато вярата ни е била още от дедите ни, ето и той за себе си говори, че неговите праотци заслужили чиста съвест на Бога според Моисеевия закон. И всеки един от нас знае, че може би бабите ни, дедите ни са служили на Бога, вярвали се в Бога и това не е без значение. Защото молитвите, а и сега е време, когато бабите са тия, които може да заведат децата при Бога. И тук ще си спря за малко по този въпрос за роднинството. Моята баба, майката на майка ми, ни говориш само това, деца, Бог вижда всичко. Той знае мислите, какво мислите. Не пипайте чуждото, внимайте какво правите, всяка пакост Господ ви вижда и после ще се чудите откъде са ви дошли шамари. И това говорене постоянно, както и родителите на моите приятели, отделни бабите на моите приятели ни говориха там, мъдър син, радва баща си, глупав син е тъга на майка си, от причини четеха. И тия баби явно са посяли още тогава семето на вярата в сърцата. На едно Рождество Христово през нощта аз сънувах сън, че съм на една висока планина, на върха. И там лети, там стои един самолет изтребител, аз като дете още мечтая да стана летец. И чух глас от небето, ще полетиш на този самолет, но преди това трябва да отидеш при баба ти и да й поискаш двете свещени книги, защото крадци ще ги откраднат. Аз отидох на другия ден при баба ми, казах и съня и тя каза, мамичката, така, мамичката, нема словото му да изчезне, защото нейния син Войчо ми беше комунист, не вярваше, препираше се с нея. Обаче, когато стана дума за Библията и за двете книги, казвам, кои са тия две книги, които ти има свещени книги, едната е Библията и другата е Житията на светиите. За съжаление, евангелските християни не четат Житията на светиите, а там има толкова много неща за насърчение, защото пастирите казват, че не всички, които са записани там в Библията, са свети. Обаче аз мисля, че са свети, защото като четеме живота им, ще видим, че те с живота си и с смъртта си са прославили Бог. Дори и деца, които са били като вяра, надежда и любов. Едни деца, едното на 12, другото на 10 и трето на 9 години опазват вярата си, когато император Адриан иска да ги съблазни и им казва, че ги направи негови дъщери, те станат царици и трите отговарят, че техният небесен отец е по-голям цар от него. 9 годишно дете да каже на императора, който владее тогавашния целия свят, да му каже, моя баща е по-голям от теб. И така те устояват до края. Има много неща в Житията на светиите, от които можем да се получим. Разбира се, има неща, които ни се вижда странни там. Явно и Тимотей е бил захранван с тая вяра още от баба си и още от майка си. И затова ето какво е задължението на жените. Не да се качат на авоните, не да парадират, не да стават
президенти, а да учат децата и внуците си да вярват в Бог. От това по-големо служение няма. Но тук се отклонява малко за роднинството, защото чух онзи ден в неделя и брат Павел каза една приказка, която съм я чул и от Борчев и от други пастири, че в небето ние няма да познаваме родините си. Защото паметта ще бъде изтрита. Паметта е само за земята. Това е лъжа, запомнете ми. Искам да чуя целия свят, че тия пастири лъжат. Лъжат. И аргументите им са, че мозъка и паметта на човека е като компютъра. Е, тук има компютърни специалисти. Има ли памет на компютъра? Има, разбира се. И ако платката там, която е записала паметта, изгори и изчезне паметта, изчезне. Паметта няма, край. И ако мозъка ни се разложи, никаква памет няма. Така, това има такива са има убеждения. Обаче Божието Слово казва нещо съвсем друго. Ама съвсем друго. Умря Лазар и ангелите го занесеха в лоното на Авраам. Умря богаташа и беше занесен на Маки. Като видя Лазар и Авраам, рече, отче Авраам, прати Лазара, защото съм на големи мъки да ми накваси устата. Но той каза, не може чадо между нас и вас, има голяма пропаст, така че нито ние може да отидем при вас, нито вие може да отидете при нас. Запомнете го това, защото масово се пускат лъжливи, фалшиви откровения за не знам коя рускиня отишла в рая, па после в ада, па отдала пак в рая и се разхождат насам натам. И тая, каква беше там от Еквадор, блудницата, и тя ходила в ада, па после в рая, па после в ада и се разхождат. Не може, не може. Ето, Исус го казва. Има пропаст голяма между вас и нас. И не може, нито ние може да отиде при вас, нито вие може да дойдете при нас. Това е положението. Но тогава чуйте какво казва богаташа. Отче Авраме, прати Лазар при моите петима братя да им кажат какво е тук състоянието, за да не дойдат при мене. А той им отговори. Имат Мойсей и пророците. Не, не, отче Авраме. Ако некои дойде от този свет, нали, и се върне, и го видят, те ще повярват. Кой му отговори Авраам? Ако не вярват на Мойсей и на пророците и да се върне некои от този свят, пак няма да повярват. Няма да повярват, то не става. Но мисълта ми, защо ви разказвам това? Сега, тия, които проповядват това учение, че няма памет и всичко се забравя, те твърдат, че това е една притча, която Исус я е измислил, за да плаши, точно така пишат тия братята адвентистите, за да плаши евреите, вика, защото те вярвали за гробния живот, да не ги плашите да не грешат. Исус ще измисли, че ли се занимава? Когато Исус говори, всека негова дума е истина. А когато става въпрос за име, за личност, тая личност съществува. Това име Лазар е записано в небето. И този човек е съществувал на тая земя. Този сиромах е бил тук на земята. И това е един действителен случай, за който Исус говори. И този богаташа умря. Тялото му беше в земята. Какво говореше? Какво говореше? И какво си беше спомнил за своите петима брата? Че те ще дойдат при него, ако не се покаят. Разликата между това твърдение с примера с компютъра е само това, че човек има дух и душа, а компютъра няма. Брат Иво, има ли душа компютъра? Няма. Това е разлика.
Казвам не само този пример, аз ви казвам от себе си. Вие може да не ми вярвате, но от 76-та година аз бех прострелян в гърба и умрях. И се намерих на стъкленото море. И през цялото време аз изпомням как съм летял във въздуха, как съм стъпил там на една планета, и оттам съм се дигнал нагоре и всичко това ми е запечатано в паметта. Тялото ми е било в кревата. Мозъка ми е бил там в кревата. И съм отишъл там и съм си изпомнил за сестра ми. И казвам, Господи, върни ме обратно, защото нито баща ми е повярвал, нито сестра ми е повярвал. Връщай ме обратно. И се върнах обратно. Разбира се, чух думи, които не мога да ги казвам, защото някои хора се подиграха с тия думи и изядоха шамари. Защото това са думи на Святия Дух. И така, аз също съм твърдо уверен, че и после, нали, след като Господ ме върна, аз си спомням как се върнах, как си легнах върху тялото и как чух тук от лявата страна властен глас, който каза: «Дишай!» Поех въздух и се събудих и целият бек се превърна в една буца лед. Целият бек лед. Станах, започнах да се разтривам, това беше през август в горещините. И така съм сигурен, че ще знаем и за роднините си, ще знаем и за близките си, а това е комунистическо учение, че живота е там до гроба и край. Това е атеистично, комунистическо, масонско учение, че това е тук е живота и аз пие весели се и това е живота. Ама не е така. А Исус какво говори? Отивам да ви приготвя място. И ако не беше така, щех да ви кажа, чуйте ми ония лъже пастири, които проповядате тая лъжа. И ако не беше така, щех да ви кажа. А апостол Павел казва: братя, не искам да не знаете за починалите, да не знаете. А те казват, че няма да знаят. Да не знаете, за да не бъдете без надежда, като неверващи. Да не бъдете без надежда. Един ден пътувах във влака и седнах там до един свещеник и той казва, бех на погребение в долу Камарци, загинал, вика, сина на кметицата. И след погребението тя дойде при мен и казва: «Отче, има ли някаква надежда, че ще видя сина си отново?» И аз си казвам: «Ми, нали чу какво прочетах? Не искам, братя, да не знаете за починалите, за да не бъдете безнадежни като невярващи». Ама аз съм от невярващите. Аз съм от невярващите. Ами ви какво да правим, щом сте от невярващите? Повярвай! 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 Аз съм от невярващите. И тогава лисарката ми каза: «Абе, Петре, метицата търси Библия, вика, иска да прочете, намерих един нов завет, дадох да я даде, дали е чела, какво е станало. Затова внимавайте какво проповядвате, защото това е ерес и за такава проповед ще дойдат шамарите и после чудите откъде ви е дошло. Не ги слушайте тия фалшиви проповедници. Край! Умрещи, нема нищо. Това е учението на адвентистите. Умрещи, никакъв спомен нямаш. Лежиш в земята, спиш там. Духът ти спи, душата ти спи, всичко спи. Не може душата да спи, духа не може да спи. Не може. Защо той не се уморява? Съня е даден на тяло, защото тялото се уморява. Ума се уморява, но духа не се уморява. И ние затова говорим и за кръщението Святия Дух, че оня, който е кръстен Святия Дух, може да се моли цяла нощ. Е, кой ме питаше, една теменушка, ма ме пита, как може цяла нощ? Ами моя духа не се уморя, ума се уморя. Моя, говориш с ума си, говориш, но като почнеш да се молиш на език, може да изкараш часове и не се уморява духа.
Има разлика и за това. Тая вяра, ето той говори. Защо му говори за баба му и за майка му? Защо му говори? Еми край, той вече не ги помни според техното учение се. И нема що да ги крие. Това Борджин го проповядва в дружба. Край, роднините сме до тука с роднините. Не сме до тука. Не сме до тука, това не е вярно. А това е задача да се отвърли, нали пък, православието, което пък някои хора пък само се занимават с обредите. И носа там ядене, и бехме на тая Любомила там, на брат и почина жената. Нали? И свещеника им каза на погребе, абе не слагайте тука на земята ядене, бе. Нема, тя нема да яде, бе. Ма не слагайте, бе. Тя пак, майка, си служи там и сипа, нали, яденете по това. И човек им казва, нема да яде, душите не яде, тялото яде. Тялото има нужда от храна, душата нема нужда, тя нема. И така, ето виждате и тука, защо говори той за баба му и за майка му. Защото аз вярвам, че когато дойде Господ и ни е направил вече обиталища в небето, там в тия обиталища ще видя и баща ми, и майка ми, и сестра ми. Аз го вярвам. И това е библейското. И това е, което е истината. Ако не е така, защо казва Исус? А когато при пак и битието се наредите там при тоя, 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 а вие, ако не внимавате на живота си, ако не опазите вяра до край и ги видите наредени там на трапезата, а вас ви свърлят вън. Защо го говори? Верно е, че има едно обещание, който остави ниви или дела, или роднини, или близки, или баща, или майка, заради мен Евангелието ще получи повече още в този свят и от брати и сестри и роднини. И ние наистина трябва да бъдем като такива, както и апостол Павел казва, да бъдем родственици, да живеем като роднини, като родственици. Когато почина съпругата на брат Димитър Куличев, сънувах сън, че тя е булка, жени се, и майка я посреща, и аз съм там на сватбата, и дойде един мой приятел, този човек беше самотен, самотник там живееше до тях близо и донесе някакъв подарък. Явно тая жена го е помагала му, като е знаела, той беше вярващ, че е самотен, може да му е давала или храна, или нещо друго, или дрехи. И той донесе там на сватбата подарък. И там беше майка им. И майка ми казва на мене, когато се събуди, се стресна, като ме позна. Стресна се. И как не можа пред целия си живот да ми донесе едно цветенце на гроб? Чувате? Това е евангелското учение. Те са фърлени и там и край. Никакво цвете, никакво... Никаква почет. Никаква почет. А трябва да ги почитаме. Ето, апостола казва, защо напомня на Тимотей за баба му и за майка му? За да ги почита, да си спомня за тях, че те са го учили, че са му давали да чете, да разбира се тогава, по това време не е имало Библии, но са му говорили за вярата и тая вяра. Не искам тук да ви кажа, защото други пък учители лъжат точно обратното, че ако бабата вяра, всичките и внуци ще повярват. Има такива, които ще повярват, ама има такива, които няма да повярват. Защото вярата е
лична. Лично човека трябва да призове Божието име. Разбира се, благословени са ония синове и дъщери, които имат вярващи баби и дядовци. Ама сега къде да ги намерим, като след 9 септември голяма част от хората се отклониха от вярата и сега чуваме, излизат там по телевизията. Аз не искам моите деца да учат вероучение. И това не е единствен случай. У нас дойде, позвъня се на вратата, дойде една жена на вратата и каза, може ли да влезе да поговорим с вас? Да, заповядай. Аз съм майката на София. Еди коя. Познавате ли? Да. Слушайте какво ще ви кажа. Не искам да заблуждавате дъщеря. Аз искам моята дъщеря да натрупа много грехове. Много грехове. Аз се усмихнах и казвам. Така ли? Значи вие желаете вашата дъщеря да стане проститутка и блудница. Една жена може да не е проститутка и пак да е натрупала много грехове. И обиколи с кола там с токчета, чак из вратата и да я нема. Фанах се за главата. Как може тая майка да мечтае нейната дъщеря да стане развратница? Как е възможно? Не би го повярвал, ако некой ми го каже. Ако некой ми го каже. След известно време идва един мъж, звъни на вратата. Вие ли сте Петър Велфас? Да ви говори нещо думата Караколев. Да, викам Караколев и беше треньор по бокс. А, Колю Калакора, да. Ай, той умре. Аз съм друг Караколев. Нещо да ви се говори за некои Томи Караколев. Е, ми Томи Караколев ми е приятел. Е, аз съм баща му. Е, заповядай, викам. Седни тук да те почерпа нещо. Не, няма какво да ме черпи. Ама ядосан. Абе, ти ли учи сина ми да вярва Бога, бе? Ти ли учи сина ми? И аз го питам. Мога ли да ви задам един въпрос? Да. Аз те помоля, те накарам да вярваш в Бога. Никога! И тогава. Тогава не става с насилие и с учене на сила да вкара човека да вярва в Бога. Защо? Защото Исус казва, ако отец ми не привлече някого, не може да повярва. И това е нашата грешка, че като го фанеме някой, като почнем да му говорим, да му се надуе главата и той вика, бе стига, бе стига. Достатъчно. Ама искаме да го накараме да го направим християнин. Абе няма да стане така. Моли се за него. И добре е казал някой, вместо да говорите на най-близкия си човек за Бога, ако той не вярва и постоянно му говорите, говорете на Бога за него. Говорете на Бога за него, Бог по-добре знае как да говори. По-добре ще му каже как да повярва. Но някой трябва да се застъпи за този човек. Да се застъпи, за да може да повярва. И така, четеме по-натам, че вечният живот ще осияе чрез благовестието, на което аз бях поставен вестител, апостол и учител. Затова и ние, които сме призовани и наричаме себе си благовестители, трябва да разнасяме това благовестие, не на вярващите да го носиме, както ние, той на вярващите, нали? Трябва да споделяме, но преди всичко това благовестие трябва да го занесеме на невярващите хора, за да чуят. И като чуят, какво ще направят? Ами ще ни намразят. Ще ни намразят, може и да ни набият. Но въпреки това, апостола казва тия думи,
Но аз не се срамувам, защото зная в кого съм повярвал и съм уверен, че Той е силен да опази до онзи ден онова, което съм му поверил. Какво му е поверил? Душата си. И ще опази душата му. И по-надолу дава такъв съвет на Тимотей, да има за образец здравите думи, които е чул от апостола с вяра и любов в Христа Исус. И Святия Дух да бъде с Него и да живее и Той в Духа, и Святия Дух в Него, за да бъде опазено всичко това, което Той му е поверил. По-надолу апостола се оплаква, тук думата е Азия, но това е Асия със С. Това е грешка във всички евангелски преводи, те казват апостол Павел, духа му попречил да отиде в Азия, а под Азия се разбира Китай, Япония, Индия, а това е една област, която се намира в днешна северна Турция, северо-източна Турция и се казва Асия, обаче преводачите пишат Азия. И се радва на Унисифор, който му е показал милост и тая милост се помни, тя се знае, когато човек ти е направил милост, ти го помниш, а и не трябва и да забравяме хората, които са ни показали милост, защото той много пъти ме подкрепяше и не се срамуваше от мене, че аз съм в окови. А има хора, които се срамуват от нас, защото казват, е, той е християнин, той е евангелист, той е православен, он е католик и се срамуват. Но да не се случи така, както казва Господ, да се засрами от тях, защото казва, който вас приема, мене приема. И който вас отвърля, мене отвърля. Да каже в съдния ден, не те познавам, ама Господи, ами ти ми отхвърли, там си еди какво си, ти ми отхвърли, ама какво съм отхвърлил, аз отхвърлих Петър Велев, ама аз бех заедно с него и ти като отхвърли мене, мен, отхвърли мен, като отхвърли него и мен ме отхвърли, който вас приема, мене приема. И така, нека да внимаваме кого приемаме и кого отвърляме, защото понякога казва, като приемате такива хора, без да знаете, сте приели ангели, както това направи Авраам. Какво направи Авраам? Виде трима души и каза, елате тук под шатрата, стойте тук, аз ще да донеса вода да ви измия краката. И ще идат да захола огойното теле и ще приготвя, ще сготвя и каза на Сарата замеси една пита там храна, за да ги нахрани. Той мисли си, че това са странници, които минават по край него. Но се оказа, че това е самия Бог, Творец и Господар на Вселената. Искам две думи да ви кажа за това, което ние бехме в неделя в Етрополе, чухме много проповеди, насърчени сме и от хубавите песни, и от многото свидетелства, когато сме между хора, които нали, свидетелстват за Господа, ние се радваме. Но съм и разочарован от някои изказвания. Ние трябва да говорим истината и се страхувам за тия хора, които го говорят това,
че изцелението не е толкова важно, а е важно спасението. И аз съм свидетел на такива хора, които закъсаха, между които е Христо Количев, брата на Димитър Количев. Много пъти съм го чувал от тавона да говори, изцелението не е важно, важно е спасението на душата. И сега е получил 4-5 пъти, получава инсулт и е в окаяно състояние. И аз се моля за него и Господ ми казва, не се моли за него. И ми дава два сена, че той е затънал до колене в една кала, аз тръгвам към него и почвам аз да потъвам. Отидах, качвам се на един трамвай, казвам, ще мина покрай него с трамвая, ще спра и ще му кажа, качвай се на трамвая. Обаче трамвая стигна до некъде да ни покрай там и натам не мрел се. А той е настрани. Аз съм го чувал от Авона да говори много пъти. Спасението важно и царението не е важно. И царението не е важно. И така тия двама братя там в това също казаха, че спасението не е толкова, това и царението не е толкова важно, важно е спасението. Обаче, ако детето ти е болно, ще те питам дали е важно или не е важно и царението. Ще те питам, освен това, това е кощунство с страданията на Господ Исус Христос. Трябва да говорим истината. Какво е писано за Исус? Той подложи страната си на биене и лицето си на заплюване. Заковаха ръцете му, заковаха нозете му, търнен венец на главата му, около 90 удара по гърба му. Разкъсан, като тия удари са от камшици, на които са навързани частички от кости и от оловни парчета. И те са вбивали в тялото му. И тялото му беше разкъсано заради нас. За какво? Заради нашите болести, които не са важни. Които не са важни. Заради нашите болести беше наранен, запомнете го това. И такива говорители не им вярвайте. Защото те учат хората да не търсят раните на Исус и да не търсят изцеление. Ама когато те се късат, дават мило и драго. Мило и драго. Ето казвам ви, няма що да крия човеци. Пастир Зарев, покойния, говори на Авана и казва, спасението е важно, изцелението на тялото не е важно. Освен това, Господ ни дава болести, за да ни, за да ни смири и да ни усъвършенства. Това са му думи. На другия ден съпругата му, сестра Саша, се разболява тежко. Страшни болки в коремната област. Болки! Викат лекари. Слагат е там на скенери. Няма нищо. Няма нищо. И той на следващица, молете се за сестра Саша, молете се дома, не може да мърне. Имаше един брат Йордио от град Елена, на вратата му казва. Брате, търсиш ли медицинска помощ за сестра? Ами ходихме при разни професори, лекари, доценти, нищо не могат да направят. Болки, без да има причина. Ама ти помниш ти какво каза от Навон? Бог ни праща болести, за да ни усъвършенства. Еми чакай сега, Господ да усъвършенства сестра Саша. Той усъвършенства, къде си кукла по професори и по доктори? Разбирате ли ми какво ви говоря? Внимавайте какво говорите. Затова апостол Павел казва, да не са млади тия епископите и говорите и да не попаднат под осъждение. Когато става дума за твоето дете, много добре знаеш дали е важно здравето и дали не. Когато става дума за тебе, лично за тебе, много добре знаеш важно ли е здравето или не е важно. Когато става за чуждите хора, то не е важно. То не било важно. Погледнете човечеството, колко милиарди се харчат
милиарди всеки ден за така нареченото здраве опазване. Защо се хвърлят толкова пари? Нали не е важно здраве? Нали не е толкова важно? Затова такива пророци, апостоли и служители, кажете им, че лъжат. Това е лъжа. Здравето, спасението е най-важно, но и здравето е важно. Защо е писано? Неговите рани ние се изцелихме. Защо той трябваше да има рани? Такива учители да кажат, ми Господи, ти защо трябваше да те заковават? Защо трябваше да те мъчат? Защо трябваше да те бият? Защо не махна така като Бенихим да ги изтребиш тия мъчители? Можеше ли той да махне? Можеше. И щеш ли да ги изтребиш? Щеш. Ама тогава ние къде щехме да бъдем? Ние къде щехме да бъдем? И слава на Бога и благодаря на Исус, че Той търпя и понесе тия рани върху тялото си, за да бъда аз и вие здрави. Това е истина. Но ако вие не го вярвате и ако вярвате, че това не е важно, няма да получите изцеление. Защото изцелението става чрез Неговите мъчения и Неговите рани. Той го е изработил, а вие ако не го вярвате, няма как да стане изцеление. Тогава трябва да търсите билки, лекарства, екстрасенси и други лечители. Затова повярвайте го, че Исус за това страда. За това го биха, за това му служиха трънен венец на главата. За това го заковаха там на кръста. И тия рани той ги понесе заради нашите болести, запомнете го това. Заради нашите болести, не заради друго нещо. Не заради това, че те го мразеха или имаха други начини да го убият, а за да може чрез тия негови страдания, чрез тия негови рани, ние да можем да получаваме изцеление на телата и душите ни. И така Бог да ни благослови, но внимавайте как слушате. Внимавайте как слушате, защото има страхотни предупреждения. Страшно е да се изопачава Словото на живия Бог. Защото Господ казва, т.е. Святия Дух казва чрез апостол Павел, ако някой ви проповядва нещо по-друго, да бъде анатема. Да бъде анатема. Тук много хитро се замазват нещата, обаче ние трябва да сме наясно. Верно е, на първо место е спасение на човешката душа, но също и изцелението и живота, който Господ дава и благославя. Как да го отхвърлим? Как да кажем, че не е вярно? А защо се говори, че не е вярно? Защото тия човеки са против и изцелителните служения и дарби. Това е истина. Това е истина. И кой беше против нашите изцеления? Атеистите, които са били винаги противни на чудесата, на знаменията, на изцеленията. Те са били против. За съжаление и някои пастири са били против. Тук брат Иван идва на нашите събрания. Той познава Румен Николов. Аз го поканих да дойде тук на нашите събрания. Казах му много поздрави от мене. Румен Николов е човека, който се занимаваше с религията, с към 6-то управление, мисля, че е втори отдел, и знае абсолютно всички до един, които са били доносници и предатели. Да се молим и този човек да повярва и да покаже каква е истината за и евангелски, и православни, и католически църкви. Господ може да го промени и да го направи проповедник. Но той ми каза, нямаме нищо против вашите събрания и целителни събрания. Стига болните да оздравяват. Стига болните да оздравяват. Но вашите братя
вашите братя пастирите са поискали от Комитета по вероисповедание, той е поискал от Министерство на вътрешни работи да ви забраним събрание. Разбира се, това става 83-та, 4-та и 5-та година. Въпреки това ние не се покорихме и си продължаваме. Включиха там салона, турнах един голем катинар и ние си продължихме да събираме по домовете и после се отвориха други врати и така. Не се очудвайте на тия неща, но ние трябва да свалим маските, с които се маскираме пред хората и да угаждаме на човеци, както и апостол Павел пише, никой да не се хвали с човеци, защото не сме ние, които и царяваме, а е Бог, който и царява, Святия Дух, който и царява. Като бех във Франция, в Лион, в една евангелска църква, 15 минути говориха, те ми правили реклама там. Такъв, такъв, такъв. И аз ми дадаха думата и казвам, искам да ви предупреда, че аз не съм изцерил дори човек болен от хрема. И цялата църква се засмя. Викам, защото на преводача, защото се смеят. Абе, ние половин час ти правим реклама и ти срина всичко. Всичко срина. Нищо не съм сринал. Истината е, че Святия Дух и царява. Човека не може да ви цели, разберете, който ще да е. Чудотворец, един кой си човек ще и Святия Дух и царява чрез раните на Господ Исус. В Неговите рани ние сме и царени. Това е истината. Другото е измама. Аз съм и царител, аз съм лечител, аз съм един кой си. Добре, казете, ако имате нужди да се молим, ако не сте съгласни с мене, може също да си изкажете. Сега има време. Кажете, брат Петре, не сме съгласни с тебе. Здравето и царението не е толкова. Ще молиме Бог да пази България. Амин. От земетресение, от война, от терористи и от всичко. Амин. Защото брат Иван имаше сън, не сънувал, че се подготвят за война. Ма тая война може да е духовна. Ще дойде такова време, ние трябва да сме готови, че ни подгонат и че искат от нас да се отказваме от това, от това и да ги слушаме тия от New Age там. New Age, каквото те кажат, да се съгласиме, да бъдем толерантни с атеисти, с антихристи, с богохулници, с подигравателите, не може да бъде толерантни. Не мога да бъдат толерантни с тия във Франция, дето се гаврат с Бог Отец, с Бог Син, с Святия Дух. Започнаха първо с Мохамед и после продължиха и зацепиха и сега пищат. Какво пищат? Нали сте по-големи от Бога? Нали сте по-големи? Не мога да им ръкопляскам, макар че нашите охранници отидаха там и с тех заедно протестираха, нали? Защо? Защо станали тия събития? Ами, защото хулите това, що не разбират. Защото е писано, Бог поругаем не бива. Аз съм свидетел поне на 10 души, които пред мене напсуваха Бога и ги нема сега ни един. Измреха като мухи. Измреха на Тимчо, един колега там, говорихме, той е такъв пазач. Говорихме и той почна нещо да изопачава, да изкривява, викаме, не дей изкривява писанието, защото ето попадаш под проклятие, пише анатема, който прокладва нещо по-друго. Здрав, прав, младеж. И един човек е, знаеш какво стана с моя там колега? Какво? Еми, но ще се обрал. Бог поругав ли бил? Един, втори, трети, мой колега,
Като чуват за Бога нещо, напсуват Бога, отиде командировка, докарат го в гроб. Това е положение. Бог поругаем не бива. Защо е се е стигнало от тук? Защото е чезнал страхът от Господ. То не е от да ни е трепереме, че Бог сега ще ни смачка, ами нямаме страх от Бога. Нямаме страх от Бога. Едно време, аз съм ви казвал сигурно, качи ми се на колата, дедо ми имаше биволи, те си знаят пътя, като ги остави, вържи ми юларите и те си знаят къде да върват. И като го срещне някой, бай Стояне, добра среща, дал ти Бог добро. Или той настигне, добра стига, дал ти Бог добро. И на покрай някой, помага Бог, комши, дал ти Бог добро. Хората се благославя. Идоха след това атеисти, млади хора, дедо ми вика, дал ти Бог добро, он вика, дал ти Бог камъни. И той млъкна. Дал ти Бог камъни. Какво е това? Клет. И после, той катастрофира, он катастрофира и се чудат, ами откъде ти е катастрофи? Еми оттам. Оттам, от богохулство. Добре, освен за България да ни пази Господ и от война, и от духовна война, защото ще дойдат такива времена. То е писано, ние не можем да ги отмениме, нито Бог ще ги отмени, след като са писани в... Вчера забравих тая брошурка, са ми дали няколко брошури от Варна, нека много голем евангелизатор говори върху откровението и казва, че Бог му се явил и му казал, апостол Йоан не разбира вика откровението и затова ще го обясня на тебе и ти ще го обясниш на хората. Е, вие вярвате ли ми това? Че апостол Йоан не разбира откровението и сега той го разбира. Направо печката такива, откровени, направо ги горете. Добре, да се молиме за тия хора, ние се молихме, Господ да се смири над тях, да ги помилва, да се молиме за проповедниците, за пастирите, Божия църква и други пастири, да не се подлъгват по такива учения, че това не е важно и онова е важно и половината Евангелие не било важно и че посланието към други пък, към коринтяните се отнасяло само за коринтяните, немало нужда от дарби, немало нужда от говорени езици, немало нужда от кръщение със Святия Дух, само за коринтяните се отнасяло. И после като заткъсат, олеле, олеле, защото не е лесно да се изопачава Словото на живия Бог. Кажи... Да се молиме за децата на България. За? Децата на България. Да бъдат просветени в религия. Абе, аз няма по-близо, че не те чух. Учит ми ушите, сигурно ми е паднало кръв. Да се молиме за децата на България, да бъдат просветени. Амин, за ученици, за деца. И също аз имам нужда от повече вяра, защото върша всичко на сила, нямам желание за нищо и някакъв дух ме тегли само да лежа, като депресия. Ами това е демон. Да. Аз днес четах за демона на диабет, че кара хората да лежат и да спат. Ами не, при мен е трябва си при... безсъние. А? От безсънието. А, може от безсънието. Може от безсънието. А съня е даден за почивка. Добре, се молим и от безсънието да се махне и безсънието. Да се молим и... За децата, сестра Васка и разказа, че в Гърция, нали, те с брати отдавна беха там в Гърция, имат мучка гърце, там женена, има правнуци,
И сега казва, като започна училището, училището е затворено сутрин. Децата се събират в двора на училище. Директора дава микрофона на едно от децата. Детето се моли с Отче наш и цялото училище повтарят молитвата Отче наш. Тогава вратата на училището се отваря и казва: заповядайте. Директора ги благославя и те влизат на училище. Това също ми го разказа сестра ми, нейният внук, като беше ученик в Афилар. Като започва училище, директора на училището се моли за учениците и ги благославя. Моли се за учениците и ги благославя. И тогава влизат в училище. Макар че беше казал на сестра ми, ама тук още вика в Йоар, бият ли. Учителите имат пръчки и на някои ученик, ако чорапите, те са с къси панталони там в жегата, ако се му смъкнат и чорап, передаш и през чорап. Ако се заблееш през това, той да видите чукне с пръчки. Ама ние не им се сърдим. Ако тук някой удари през краката, о, веднага сина, това баща му ще го даде учителя под съд, ще го изфърнат от училище. Ама там има дисциплина. Има ти още нещо, което за насърчение. Те си имат и средства за тази работа. Първите трима по успех в класа получават награда на околосветско пътешествие. Първите трима заминават и обикарят света от класа. Верно, сигурно заедно с учител. Те имат и средства за тази работа. За насърчение да учат хората, да се трудат. И ние да се учим за децата на България, Господ да ги опази от всякакво зло, от болести, от настинки и най-вече от тия окултни практики, защото ето ние чуваме сега кой беше там едно дете, щом си легне вечер и вижда разни зверове, разни такива те, нали, ги правят вампири, таласами, не може да спи, пищи. Страхове. Да ги нема тия страхове. Не бойте се. На 400 и отгоре и 20 мисла места, Библията казва: не бой се, не бой се, не бой се. Не бой се, какво казва Исус? Не бойте се от тия, които могат да убият тялото, но на душата нищо не могат да направят. Нищо. Не бойте се. А ние не трябва да се плашим. Е, верно. Трябва да си пазим и телата. Да сме живи и здрави, но да не се плашим, защото Бог е Той, от който зависи всичко. Ето аз ви казвам, преди много години, може би преди 30 години беше, имаше едно тълкование. Едно тълкование, една сестра говори на език, тълкува, дойде до нас и каза: вие двамата, за мен и брат Цецо, ако не се оплашите от атеистите, до дълбока старост ще бъдете живи и здрави, като Исус на вин и хлеб. Но ако се оплашите, ще умрете. Ако се оплашите от комунистите, от атеистите, ще умрете. Защо е така? Не знам. Спомнете си какво стана с Израел. Онега, които се оплашиха, какво им каза?
на Моисея, върни ги обратно сега да ги измъртва пустина. Понеже се плашиха, че Ерихон ще ги унищожи. Двама обаче не се оплашиха. Халеб и Исус Навин. И казаха, можем с Божията помощ да ги победим и да превземем този град. Те останаха да живеят до дълбоко старо. И когато дойдоха пред събранията ни там, две джипки, едната джипка с цивилни милиционери, едната с униформени милиционери, моя брат Цецо избяга и се скри в един вход там насреща в един блок. И аз отидох, абе, брат Цецо, защо стоиш тук, бе? Какво става? Аз вече няма да имам на тия събрания. Защо, бе? Имам си съображение. Имам си съображение. Е, заплашваха ни, опитваха се да ни ликвидират. Може би мен са правили 5-6 опита да ме ликвидират. Ама ето стоя жив и здрав пред вас. А той се разболя след веднага след тая декларация и си премина. А беше човек, който като се молеше и сливаше помазание в църква. Оплаши се. От какво да се плаши? Е, плътта е немощна, треперай, като види нали, опасността, обаче не бойте се, бе, извикайте в такива моменти. Господи! Той е до тебе. Не бой се. Не бой се, мало стадо. Не бой се. Отец ми благоволи да ви даде царство, да бъдете царе и свещеници Бога и Отцу. Не бой се. Добре, друга нужда. За молитва ли? А, за сестра. За молитва, да. Обади ми се днес, бебе, Катя, от младост и мъжи, какво беше, в момента го забравих, и ми каза, нали тя те познава, най-че идвам на тези събрания, и ме помоли да се помоли за нейния внук Асен, който е пил капчета, някакви са му давали капчета, и той се е целия се е подул. И изринал се. А те са му давали, той да не е пил повече. Не знаеш. Еми, че... Как е Калин, Калин? Познаваш ли? Кой? Калин, мислиш. Калин? Как е Калин? Познаваш ли? А, как е Калин? Да, младост. И ме помоли, знае, че идва тук да се помоля за него. Те има ли, тя ме обясня, че има ли някакво... Тя е имала някакво на дъщеря и дете, което е било от количка, в инвалидна количка. Не знам дали се сещаш, аз не съм знаела, че ще имам. Дам за тебе. Не са, казва, че вярва майката на детето. Еми, ще се молиме да го изцери Господ това дете, явно нещо е станала някаква реакция. Не на всеки, не за всеки човек и всяко лекарство. А се молим и за сестра Роси и за нейните проблеми. Се молиме за Владимир, за благословение, за Кирил, за освобождение, за Божидар, Господа промисли, чули са някои брати и сестри и казват, че може би ще изпратят някакви средства да си купи той дърва или за други някои хора, но обадиха ми се и питат за Давид, нали знаете едно момче, което падна от шестия етаж. Обаче тия хора нито се обадиха, нито имаме някаква връзка с тех, майката се обажда се от време на време. И знаете, че това момче беше в кома, след това излезна от кома, започна да сяда, обаче мисля, че чувствителността му стигна до колената и надолу краката му са безжизнени. Така беше преди 1-2 месеца. И от тогава те не се обадиха и ние
забравихме и не се молиме повече, не знаме какво е състоянието на Давид. И питат, за да може да им помогнат. Така решават дарителите. Искат да дадат на семейството на Давид, защото там е първата операция, доколкото си спомня, беше 12 000 лева. 12 000 лева. И след това беше втора операция. И така, да се молим. Изправим. И цветелина, и другата цветелина, двете цветелини да не се страхуват. И за Йордан Господ да го докосне. Йордане, вярвай, уповай на Бога. Но моля ти се, във вашия дом разровете се, може да има нещо, което пречи. За да се страхуваш толкова, има нещо там, дявол има някаква база, за да стои в дома. И свърлете ги. Ето, бехме в... Извинайте, че ми държа тук, но... Бехме в Етрополе, една жена става и казва да се молиме за една моя внук. Нали, вънка, като излезнах, свърши му, госпожа. И аз се питам, какъв е проблема на внуката? Много е интелигентен, завърши висше образование, обаче страшни страхове го гонат. И нещо става с него. Викам, да нямате някаква окултна книга в къщата. Нямаме. А някаква, на някакъв екстрасенс, някой... И я разпитам. На Ванга, на Дънов, на това. А, да, вика, имам книгата на Вера Кочовска. Ама не мога да я изхвърля. Е, викам, ти какво иска сега? Внука ти да оздравее или да имаш на Вера Кочовска книга? Ама не мога, аз така не мога да изфърля тази книга. Еми, както искаш. Вие разбирате ли, че тия книги, чрез тях се отваря врата в домовете? Вера Кочовска е на почет, от другите пък Ванга на почет. В други пък Дан Браун, с Димчо отидахме в Доброславци тук. Две дечица, едното на 3-4 години, другото на 7-8 години. И пищат нощно време. И там Дан Браун, няколко книги на Дан Браун. Шестото клеймо, не знам кои, и всяка книга струва по 25-6 лева. Им казваме, изгорете ги тези книги. Ако ви е страх, дайте, ние ще ги изгорим. И майка така, а, да ви ги дам, да ги продадете, а? И да си прибера. И си прибра книгите и ги отнес. И ми се обаждат тия деца, едно от децата. Чичо Петре, моли си за нас, нощно време много страхове ни нападат. Ами майката, викам, що не се обадя? Тя не иска да върни тия книги. Това на 7-8 години ли беше родно. Разберете ме, моля ти се и ти, а и ти, огледайте си къща. Огледайте си домовете. И ще видите, че вътре има неща, които оскърбяват Бога. А той в детската литература има, в детските приказки. Ама и детски приказки има вампири и таласами. И вижте как сега, едно време, като говорят за магьосници, в тия приказки магьосниците беха отрицателни герои. Сега магьосниците са положителни. Положителни. Даже и тия певци така, голяма магия има в песента на един кой си, голяма магия. За какво е тази магия? Знаете, че Библията е, Бог е категорично против магиосниците. Категорично. Добре, да се молим. Господи, слава да бъде на името ти, благодарим и ти и за днешния ден. Прости ни каквото съгрешихме в днешния ден, с думи, с мисли, с дела, поведение. Бъди милостив, погледи на нас, Отче святи и правени, през жертвата на Твоя Син, през Голготския кръст. Господи, помилвай ни, пораси ни с кръвта на Твоя Син и ни очисти от всяка неправда, от всяко беззаконие, от всеки порок. И в Неговите рани, Господи, да получим и царение на душа, да духа, душата и тялото си.
Молим и ти за тия сестри, които имат такива проблеми. Молим и ти за Роси, Ганева, благословия, мир дай в душата и пропади всички страхове. Господи, освободи от всичко, което я гнети и тя се чувства некомфортно в дома си. Ето, Господи, и Цветелина изповяда също, че като се доближи до своя дом, чувства нещо, някакъв страх, някакво безпокойство. Ние те молиме да им отвориш очите, ума, да видят и ако намерят нещо, което ти е пред лицето ти гнусно и е мерзост пред тебе или е богохулство, дай им глас и сила на волята да ги свърлят тия неща от домовете си и ти си мощен да ги благословиш, когато видиш, че те остават теб на първо място в живота си. Молим и ти също, Господи, за брат Йордан и за целия този дом и за Светелина, дъщеря му и тя има страхове и неврозове и затова те молим и Господи, не само от пътуването, тя се страхува от много други неща, ако има в живота им окултна практика, извършена, припомни я да се откажат, да се освободят. Молим и ти да разчупиш, ако има родово проклятие в живота им. Смили се и помилвай ги, Господи, смили се за целия дом. Господи, помилвай ни и благослови ни, бъди с нас, молим и ти за Божидар и цари го, Господи, раната да престане, болката да престане. Молим и ти също така и за Павел, който е самотен. Помилвай, брат Павел, бъди с него. Сили му дай, Господи. Молим и ти за брат Кирил и за целия му дом. Освети дума му. Ако има някаква литература или касет или нещо друго, което смущава синовете му, помогни му да ги види, да ги открие и да ги изсвърли от дома си. Слава да бъде името ти. Господи, молиме те за твоите служители, пастири, учители, владици, свещеници. Дръж ги близко до себе си и пази ги да не се отклоняват от Словото Божие нито наляво, нито надясно. Господи, благослови всички ония, които работят за просветата на българския народ, за духовната просвета, които печатат Библии, Евангелия, брошури. Господи, бъди с тях, ръководи ги, помагай им. Молим ти за ония, които са по детските градини, които посещават старчески домове и други места, където хората нищо не знаят за тебе. Мъдрост им дава и това, което говорят да докосва сърцата на хората. Смили се за ония, които са по болничните легла. Говори на сърцата им, привличай ги към себе си, да се свестят. На умовете им да се опомнят, да се свестят, да се замислят защо са там. Каква е причината? Господи, смили се за ония, които са в затворите. Молим и ти да опазиш полицаите и граничари и войници, които бдат за здравето и спокойствието на този народ. Да ги опазиш от терористи, от чужденци, които може да се промъкнат тук като странници и в действителност да замислят зли намерения за България. Ако има такива, разкривай ги, Господи. Мъдрост давай на полиция и армия да ги разкриват, да ги обезвреждат и да няма в България терористични актове. Също те молим и опази страната ни от катастрофални наводнения, от катастрофални земетресения, от катастрофални бури, свличания. Господи,
Милост за Твоите чеда, които пътуват по пътищата, по въздуха, по море. Придружавай ги с Твоите ангели, пращай ангелите си да ги пазят и да ги избавят. Алилуя, слава Тебе, Господи! Благодарим Ти, че винаги ни пазиш. Благодарим Ти, Господи! Молим Ти да опазиш Твоите чеда от настинки и заболявания, сега от грипни епидемии. Не допускай, Господи, в училищата и по учрежденията да плавнат грипни епидемии. Молим Ти, Господи, пази народа ни. И най-вече пази страната ни и народа ни от такива ереси, които идват главно от Запад. Сине Давидов, опази ни да опазим вярата до край и да опазим чистотата на Христовото Евангелие и да не се отклоняваме от Библията и от Евангелията. Господи, слава Тебе! Благодарим Ти! Благодарим Ти, славим Ти и Те величаваме, Свята Тройце, един Бог в три лица. Благослови нашите роднини, които са далеч от Теб, които не Те познават. Привлечи ги към себе си и спаси ги и помилвай ги. Господи, слава Тебе! Молим Те за сестра Ивана, която е в Пещера. Господи, е преминала такава сериозна настинка, опази я, Господи, да не се получи прокоплемония или каквото и да е друго усложнение след това заболяване. Молим Те, Господи, за брат Димитър Чолаков, който пожела да се молиме за него, защото има високо кръвно налягане. Ние Те молиме, Господи, да нормализираш кръвното налягане. Помилвай го и благослови го, Господи. Ето той се смири коленичи пред Тебе. Смили се за него, молим Те и за другите пастери, за брат Павел. Той е млад, ревностен, пази го да не се отклони нито наляво, нито надясно. Господи, смили се за сестра Стела. Днеска са и правили операция в Италия. Да бъде сполучлива операцията и да няма никакви осложнения. Господи, Ти преди години изцери Антонио. Не си спомням точно какво беше от Италия. Сега той е на възраст, над 90 години, има проблеми с белия дроб и с сърцето. Отново Те молиме да го докоснеш, да го благословиш и да го изцериш. Молиме Ти за 29 годишната Ваня от Добрич. Има полепи по стомаха и ние Те молиме тези полепи да изчезнат, да изгорат и тя да бъде здрава. Молиме Ти за Радостина от Варна. Господи, мир дай в душата й, утеши я и я срещни с подходящ другар. Милост за Добринка, 14 годишното момиче, което беше в кома. Сега той е излезнал от комата и се намира в детската клиника. Съвършено и цари, Господи, и дай пълна победа в живота на баща и майки. Молим Те за пълно и царение на сестра Ивана. Благослови, Господи, и Нора, която пожела да се молиме за нейното благословение и за благословението на сестра й, с тия три малки дечица, да й дава здраве и сили, да отгледа и да възпита тия деца. Благослови, Господи, братята и сестрите, които са по чужбина в Италия, сестра Здравка, сили и здраве й давай в Испания, в Чехия, в Германия, във Франция, брат Пламен е във Франция. Бъди с него там, Господи. Амин. И дъщеря му, и зет му, Мартин, благослови ги, помилвай ги, пази ги от всякакво зло. Благослови братите и сестрите, които са в Германия.
Молим и ти за Валерия и трите му деца и съпругата му, пази ги в Германия, помагай им, Господи. Молим и ти за Красимир, който ще пътува за Германия на работа, да попадне на добри работодатели и добри колеги и приятели. Молим и ти за Антоанет, който е в Германия. Господи, бъди с него, пази го от лоши приятели. Пази го от настинки, от заболяване, от преумора. Пази го, Господи, и помагай му и на него и на всички други наши брати и сестри, които са заминали за чужбина да се изкарват прехраната. Бъди с тях, ръководи ги, пази ги, помагай. Господи, моля те и за моята сестра, помилвай я. Ето, подплашиха лекарите и тя свали над 20 кг. И сега се чувства немощна и слаба. Моля те, укрепи здравето и силите и освободи от страха от тия болести. Изцери я и дай съвършено здраве и съвършен мир. Благослови ни и помилвай ни и сега те молиме, мини от глава на глава, от сърце на сърце. И Душе Святи, изпълни ни с присъствието си, с силата си. Изпълни ни с силата си, освободи ни от всяка немощ и от всеки грех. Алилуя, слава да бъде името ти. Мир и радост дай в домовете ни, Господи. Разбирателство и единомислие в домовете на християните. Господи, помилвай ни, слава Тебе. Благодарим и Ти, славим и Ти, и Те величаваме, Святе Тройце. И сега искаме, Отче Святи и Праведни, да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес. И прости ни дълговете наши, както ние прощаваме на нашите дължници. И не ни въвежда и в изкушение, но избави нас от лукави, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земя, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Син Божий, единороден, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истина, Бог истина, роден, несътворен, ето съжден с Отца, и чрез пророка всичко е станало, и който заради наше човечество и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил в Христа и дете родени и ставши човек и прерасна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе в небеса, и си отясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има края, и в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се поклани, и го слави на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядвам едно крещение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Ако има някакво видение, изповядам. Да.
Боре, как си? Когато се моли за нас, за благословение, за изцеление, за прошка, да, се виждат на една зелена морава, дечица тичат и Исус е посред тях. Е, ние сме неговите дечица, ние сме като деца. Дечица още малко време се създава. Дечица. А апостол Йоан, преди да се замине. За брат Йордан. Виждам една църква с позлатено кубе, с златен кръст на кубето. Да се държи за църквата. Запечатащите библии, книги, да. Те са продължители на учениците на свети Кирил и Методий. Ай, Бог да ги благославя да пръскат Библия и Евангелие. Така. Така, за Димитър Чулаков. Виждам един мъж, който се изправил върху коня, коня в галоп, мъже така на стремената застанал и държи знам. Бог му дава сила, коня е символ на сила. Това виждам, това казвам. Братята и сестрите в чужбина. Жени, които са облечени в национална носия. Не играят, просто са, стоят, но са облечени в национална носия. Антуанет в Германия, виждам вълча глава. Да се пази от вълци, облечени в овчи кожи, кажи му. За сестра ни в немощта се проявява силата, нали? Беше казал апостол на апостол Павел, той се моли за тръна в плътта и той каза, че в немощта се проявява силата. Проявява се, ема вика, не мога да се дотътра до були на ливада. Това, че отслабнала 20 кг, не е толкова там. Повярвай. Това, колкото повече плът има, толкова повече трябва да обгрижваш. А не е казано, че трябва да са много дебели, много тънък. Панчо, твоята теория трябва да бъдем като щиглеци. Еми не може, хората са с различни натури, едни са по-пални и други. На някои кокалите са по-големи. Не може. За пазителят на България, пазителите за граничари и други. Пазителят на България е Господ Исус Христос. Така е, ама ние за тия пазиции трябва да се молим да ги пази Господ. Сега искам да ви кажа за един такъв пазител. Той е наш брат, вярващи. И излизат през нощта там и някакъв нарушител. И те се опитват да го спрат. Трима души са били. Обаче един от там военнослужащи, бил полицай или граничар, нещо се е подхлъзнал. И те другица помисли, че огън го е застрелил. И вадат пистолетите, нали, срещу това другия, но това извикал отдолу и казал, подхлъзнах се! И те тогава са прибрали. И ще ли са да го надупчат, а като са извадили те пистолети и он е отсреща и той е извадил пистолет, фанали са го, безоръжили са го, ама виждате, че тия хора всеки момент са изложени на риск. И ние трябва да се молим, ето, ако ние се молим за този човек. И като се молим, ето Господ го опази. Нали, разказах ви за този
Руснака, какъв беше Алексей, който е бил летец в войната в Афганистан. Той не помни колко пъти са го палили. И все се приземява, и все се приземява. И всички негови колеги казват, бе, те в Господ те пази, бе, какво става? Колко пъти? Един път, нали, е бил такъв случай, че го пращат с един хеликоптер да бомбардира там едни позиции и изведнъж пред него се появява един страшен облак и той не може да... И му казва, той, нали, съобщава по радиото. Нищо не виждам. Влизам някакъв много такъв облак, връща и се обратно. Връща се обратно и казва, на това място, където беха ме пратили, отдолу имаше зенитна такава артилерия, ракети, ракетна, нали, тия катюшите, и немах начин с хеликоптера да се измъка. Щеха да ме запала. Бог прати този облак да ме върне обратно. И какво се оказва? Оказва се, че той е бил комунист и се е оженил за едно момиче, което много е харесвал. Било е красиво момиче, а то е било, момичето било вярващо. И той е решил, че се оженя за това момиче и ще го извада от блатото на религията. Ще го измъкна от блатото на религията. И когато е на фронта, мисля, че Таня се казва, Таня, по цели нощи стои на молитва, завържа си, Господи опази го, Господи опази го. И той се замисля накрая, бе, какво става, някой ме пази. Некой ме пази, аз така съм поверил. Некой ме пази. Една катастрофа самолетна, втора самолетна, аз трябваше да лета с тия самолет. Некой ме пази. Автомобилна катастрофа една, на горско летата, нема ми нищо. От тук, от там, от това и аз се казвам, бе, кой е това, който ме пази, бе, кой се грижи толкова за мен. И така и аз повярвах. Затова ние не се молихме за това момиче. Утре е сряда, нали, аз ви казах за този случай. Едно, трябваше днеска да ги извада. От Америка ми е изпратил там методи. По интернет много християнски момичета са били убити след като са се оженили за мюсюлмани. И мюсюлмански момичета са били убити след като са се оженили за християни. И направо имената, ето тая майка е разстреляла дъщеря си. Брата на едно от момичетата, което се оженило за християни, братя, кой е застрелял сестра си. И сега това наше момиче, християнка, новородена, кръстена, заминава за Косово да се жени и за мюсюлмани. Може си представите какво става с майка и баща и баба и бабите там и дядото. Какво става с тех? Когато за такива случаи четеме житията на светиите, че и момичета, и момчета са дали живота си и не са приели вярата. Па има в България една улица, се казва Свети Георги Софийски. Коменданта на София му е предложил да се ожени за дъщеря му. Да си вярва, че е в Христос, само че трябва да се обреже и да признае, че Мохамед е Божия пророк, Аллах е велик и Бог е... Той казва, не мога да приемам друга вяра. Докарват му от Истанбул, тук богослови, които познават Корана, да му докажат, че Корана и Библията са много близки книги. И той им задава един въпрос. Писано ли за Исус Христос в Корана? Писано. А писано ли е в Мойсей и пророците за Исус писано. А за Мохамед писано ли? Писано ли Мойсей и пророците за Мохамед? Еми не е писано. И това нещо ги вбесява и те го слагат на кладата и го изгарат. И го изгарат
И след като обгорен вече, с рани ще докараме специалисти, лекари, мехлеми от цял свят, че ти цари. Само кажи, приемам Мохамед за Божия пророк и се покладам на Аллах. Няма да приема Мохамед. И така пръдат го отново на кладата и го изгарат. А сега християнка отива да се жени за мюсюлман. А, кажете ми се. Къде ни е твърдостта? Къде ни е? Защо? Защото не са обучени хората. Те си мислят, че това е. Съжалявам, тая нощ трябва да седна и да ги извада всички ти и да ги прата, да ги види. В Пакистан, не знам къде, по целия свят, брат застрелял сестра ти за това, че е станала християн. Майка убива дъщеря си или сина си, че е станал християн. Това е, при тех е това. Добре. Исках да кажа само още нещо за опазване вярата. Докре един зидар зида тухле на стена. А, зидар зида. Добре. И освен това, за символа на вярата и Отче наш, лягайте и ставайте с тези думи. Вижте прави, че е символа на вярата. От опит показват някои хора, че са били атакувани от магиотници и символа на вярата сутрин, и символа на вярата вечер, и тия магиотници накрая са признали, бе, на вас нищо не може да бъде. Те православните имат сутришни и вечерни молитви. Кажи, Значи, за страховете, да имаше някаква молитва за страхове, нещо от началото да се моли. Ето е за нея, за нея и за цветните. Така, ами мисля, че това е, аз така го разбирам, мисля, че е рисунка, комикс или отецка книжка. Защото мисля, че беше като гъба, нарисувана гъба, тая част на гъбата, която отгоре, калпак ли, как се казва, и още... Дай на детски такива. Аз вчера изхвърлих. Е, още трябва да има. Има и под това нещо имаше една много малка черна ножичка. Под това изображение една малка черна ножичка. Не мога да ти кажа какво е. Нещо трябва да се отдръжи. Още малко трябва да се отдръжи. Извинявайте, още едно имаше. Мисля, че за този Димитър с кръвните. Нещо повече. Да, да, Димитър Шо. За Димитър. Значи и преди началото за него някакъв тъмен прах, насипен прах, който сякаш се загребваше. За тебе виждам кукличка. Нали брат Петър говореше нещо за кукличките и на кръвното си, какво може? Още като застана тук и говореше с него, виждам кукличка. Трябва да пие кафе, той мисля, че знае, трябва да знае. Искам да знаете, че ако... А, може да е канела, да пие канела, вместо кафе. Куплечка. Е ли си дяло? За мен е бъде купличка. Еми, коткаш некоя дяло? Купличка виждам за нея. Еми, не знам. Ами, виж, имаш ли такава некоя купличка? Това е така. Не, да не, някой иде учител. Не бе, защото има сестри са старали на 50 години и си изпи с куклата. Вместо с детето и с жена си куклата разпригърна. Или мечо, или някой. Ма казвам ви истината. Ами изсвърлете тия мечки от домовете си, бе. Е символ на нечисти животни. Кучета, мечки, маймуни. Очистете домовете си. Добре, щитоведната слеза на сестра. Да, в среда ще правим биопсия на два възела, които са, да, за изцеление. Господи, молиме те за сестра Русица, нали Русица си? Да. Русица, ти знаеш всичко, ти знаеш живота и от малко детенце до днес. Каквото сестра Русица ти е съгрешила,
с думи, мисли и дела, болно и неволно. Молим и то, че святи, да я погледнеш през жертвата на Твоя Син, да я поросиш с кръвта на Исус и да я освободиш и очистиш от всеки грах, неправда и беззаконие. Ако срещу нея има изговорени клетви, има гьостичество или сатанински заклинания, разруши ти Господи Исуса. Защото е писано за Тебе, че Ти ще разрушиш делата на дявола и на неговите служители. Молим и Те, Господи, ако има родово проклятие в рода й, да идва от десетто рода. Моля Те, Господи, разруши родовото проклятие и постоянна свобода. Мир дай в душата и здраве на костите й. Господи, помилвай я, развържи и цари я, Исусе. Моля Те и цари сега щитовидната жлеза. За Тебе е писано, че изцеряваш всяка болест и всяка немощ. Чрез Тебе сме сътворени. Всичко, което съществува, е сътворено чрез Тебе. Чрез Тебе е сътворена и щитовидната жлеза. И ние знаем, че Ти си този, който най-добре можеш да я изцериш и да стопиш тия възели, възли Господи, и тя да бъде съвършено здрава. Моля Те, дай също така мир и спокойствие в дома и в живота й. Амин. Значи един вентилатор, перката обаче се движи много бавно. Да не би това вентилатор да означава проветряване на тялото, на белия дроб. Че ти дишаш някакви югински, дълбоко дишаш. Не знам какво значи. Не знам. Може да е това. Не знам какво ще... Нямам представа. Некои досеща ли се какво може да означава вентилатор? Който бабо се движи. Казвам се. Какво на гърба, като шипове. Да. И установени със снимка. И се помолихте Бог да ми ги разтопи. Защото да. Много болки имах 2-3 години, да. Нямам никакви болки, слава на Бога. След това се помолихме, нормално кръвно налягане да имам, да ми се вие свят. И слава на Бога, добре съм. И вярвам, че Бог ме освободи от страхове, притеснения, така завива на свят. Да. Слава на Бога, да прославя Бога. И сега, една му обаяна, моя съпруг има пък той един шип горе. Да помоля, както Бог мен ме освободи от шиповете, така и него. Защото ето, аз съм дошла да прославя Бога. Това е едното и второто. Ами добре. Един преглед там на ехограф показва, че той на бъбрика има кист, а пък аз на гърдата. Един общ протеин. Добре, добре, добре. Имате си срамувате тия неща да ги казвате. Това още се притеснявам. За да може останалите да се насърчават. Да, трябва да го кажем на всички. Ами, моля ви се, малко внимание. Може ли малко внимание? Свети! Ами, в продължение на 3 години имах болки тук, шипове по гърба. Шипове и една рентгенова снимка показва, че те са 3-4 шипа и само масажи. Масажи, обаче аз така ходих при една масажистка, но после дочух, че нещо, астрология, други неща и не е било добро място. Миналия път дойдох, покаях се пред Бог, помолих да ми прости и тук в църквата при вас направихме молитва и брат Велев изговори тези шипове да бъдат стопени в името на Господ Исус Христос. И ми една седмица ли колко мина, никакви болки. И аз вярвам, че Бог напълно ме излекува. И нормално кръвно налягане, защото така ми изпадаше кръвното, виеше ми се свят, имах притеснение и съмнение. Бог напълно ме изчисти и Бог напълно ме освободи из серия да прославя Бога. Слава на Бога! Така, благодари ви. На Бога, за това изцерение. Сега се молим за съпруга и има два и същите проблеми. Ши! И така, ето тогава. Далее.